22-ра гестационна седмица. Както виждате, без грим съм, леко зачервена, но това е защото току-що приключих тренировката си за деня. Някой ще кажат, гледай тая как се показва по телевизията. Ами да, днес съм такава. Събудих се, тренирах и изглеждам по този начин. Това е реалността. Защо е важно да тренираме по време на бременност? Разбира се, не само по време на бременност, но в темата защо по време на бременност. Първо, то е ясно, че ще ни помогне за едно по-лесно раждане, но нека да уточним, че не мускулите, а матката ще избута бебето, така че мускулите по-скоро тук ще свършат работа от гледна точка на издръжливост на тялото. Издръжливото тяло, силното тяло, мускулестото тяло ще направи така, че да не се изморим и да издържим на целия процес на раждане. Това е очевидното, нали? Затова започвам с него. Иначе, друго много добро нещо е, че тренировките ни държат в добро настроение. Тази сутрин аз се събудих в добро настроение, но след това се изнервих покрай дъщеря ми, която не искаше да се облича за детска градина. След това обаче тренирах и в момента трябва да ви кажа, че съм готова за предизвикателствата на деня, каквото и да ми се случи, просто да мина с усмивка през целия ден. Тренировките наистина ни зареждат с една много голяма доза настроение, така че всички депресивни мисли и състояния не издържат, когато говорим за тренировка. Трето, кръвоносната ни система е подложена на голям натиск по време на бременност, защото увеличаваме кръвния си обем, както и килограмите. И често по време на бременност се случват разширени вени и хемороиди, да, неприятно, никой не ги иска. Мускулите, те ни помагат да поддържаме здрави кръвоносни съдове. И вместо цялата тежест от корема да слезе на, как се казва, тазовото ни дъно и да направи щети, когато имаме здрави мускули там, познайте, няма как да ни се случат такива неща, така че това е много добре спрямо кръвоносната ни система. Какво друго? Има един мит, че трябва да тренираме с не повече от 140 пулс, но това не е така. Много зависи с по какъв начин сме тренирали преди да забременеем. Аз, която съм тренирала с 170-180 удара в минута, за мен 140 не е проблем, но за някоя жена, която никога не е тренирала, 140 може да изкара сърцето през гърдите, така че тук важното правило е просто да не се задъхваме прекалено много, да можем да говорим докато тренираме, да не се обезводняваме и да не се претопляме. Да, нормално е да зачервим буски, да се поизпотим малко, но не и да се усещаме много извън зоната си на комфорт. Това не е време за състезания, предизвикателства и световни рекорди. Време е да поддържаме своето здраве. Така че, дами, ако не сте започнали да тренирате, започнете. Никога никой не е казал, че съжалява, че е тренирал. Бъдете здрави!